Добър вечер. Добър вечер от Осло. Аз съм Драгомир Драганов. България не се класира за финала на 55-то издание на конкурса за песен на Евровизия, но се представи достойно. Достойно означава безупречно в музикално отношение, перфектно като хореография и перформанс на сцената. До мен е българинът в Евровизия 2010 в Осло, Норвегия, Миро. Миро, кажи ми какво изпита на сцената? Ще взема този микрофон. Благодарност. Благодарност към всички, които се интересуваха какво се случва с нас в Евровизия, от една страна. От друга страна, благодарност и към онези, които ни критикуваха през цялото време, защото те ни направиха по-силни. Когато излязох на сцената, първото, което си помислих, беше: Боже, много ми се иска България да има позитивен образ пред света. Аз не се сещам за какъв по-красив образ от този. Себе си не включвам в това число, защото ние бяхме от тези хора, които избрахме този балет край нас. България трябва да бъде усмихната, слънчева. България има туристически дестинации, които света трябва да посети. Никаква изненада. Единственото, на което разчитах, беше чудо от Бога, защото онзи ден нашата Head of Delegation Мария Илиева попита украинската Head of Delegation какво би се случило, ако Украйна не мине. И Head of Delegation на Украйна отговори: това нещо никога не се е случило. Това винаги е било политически вод. Единственото, за което съжалявам в този момент, настоящия, е, че не направихме още по-силно медийно присъствие на България. Не разполагахме с достатъчно пари. Това трябва да си го кажем. Уважаеми зрители, днес след обед разговарях с режисьора на този грандиозен спектакъл All Amazing. Той прави шоуто от 2000-та година. Във филма, който Българска национална телевизия ще излъчи за нашето посещение в Осло, вие ще чуете думите му. България наистина представи едно добро шоу. Но щяхте да имате по-голям шанс, ако бяхте участвали в първия полуфинал. Истината е, че държавите Грузия, Украйна, Турция, Израел, Ирландия, Кипър, Азербайджан, Румъния, Армения и Дания, които се класираха за финала, се представиха също добре. Те винаги са минавали. Може би единствената изненада за публиката беше Кипър. Те винаги са минавали. Значи няма нито една от тези държави, които ти изреди, да не са минавали в полуфинала. Никога. Те винаги са били в финала. Кипър наистина изненада. Може би българския вод също е оказал своето влияние. Тук няма изненада. Израел е малка държава, но огромна. И като възможности, и като сили, и като всичко. Те са малки като територия, но са огромни. Турция. Няма случай, в който Турция да не е минавала. Това какво си написал тук? Украйна, Грузия. Украйна винаги са минавали. Ирландия. Израел винаги са минавали. Ирландия винаги са минавали. Много ми се иска да се променят, освен в България, правилата, както избрах артист, който да ни представя. Така ми се иска да се променят правилата, по които се гласува. Този вод, жури, публика, много променя правилата на играта. На практика винаги може да има вътрешна игра. Още един път ще благодаря на всички, които ни подкрепиха. И за нас е важно само едно нещо. България беше представена добре. Сигурен съм, че ще те затрупат с всякакви въпроси, с всякакви мнения. Няма да Едно дам от тях, отговор на нито един. едно от тях ще бъде свързано с промяната в езика. Ти изпя съвсем малка част на английски. Ако беше изпял цялата песен на английски, според теб ще ли да имаш по-голям успех? Всичко в този живот зависи от Бога. Ние хората можем само да правим планове. Аз се съобразих отчасти с фен-клуба на Евровизия в целия свят, защото те ме помолиха да изпея една част на английски. Мисля си само едно. Ако тази година не сме преминали полуфинала, сигурно предстои нещо още по-добро за България. Следващата година може би ще имаме зала, може би ще има място, където да се проведе Евровизия. Ако Евровизия бъде спечелена до година от България, желая на всички, които ще бъдат представители на България за Евровизия, прекрасен успех. На два пъти, когато камерата се приближи към нас, си помислихме дали пък е възможно. Аз не. През цялото време. Преди да излезем на сцената, казах на... Ти видя колко добре се представиха те. Преди да излезем на сцената им казах, че единствено Господ би могъл да промени човешките планове. Защото за мен реда
беше предопределено. Без да казвам нищо, просто всичко е предопределено и то от хора. Може би е хубаво, че не влязохме в тази схема и в тази матрица. Знам ли, искаше ми се България да е на финал. Искаше ми се да е на финал с мен. Но няма значение с мен или до година без мен. За мен е важно България да има своето достойно представяне на Евровизия. Но нека не забравяме само едно нещо. И то е важно. Страната ни се нуждае от позитивен пиар. Тази вечер аз си мисля, че тя я получи. Поне аз така си мисля. Аз също мисля така. България имаше своето достойно представяне на Евровизия в Осло през 2010 година. България наистина се представи безспорно, блестящо. България не се класира на финала, но това не означава нищо. Нищо. Винаги съм смятал, че има два вида победители. Едните са морални, другите са тези, които историята помни. Днес си мисля, днес в този момент си мисля само едно. Човек като печели не знае какво губи и когато губи не знае какво печели. Със сигурност мога да ви кажа, че всички в Норвегия пеят Ангел си ти. Групата, която излезе накрая на закриването, те пяха една единствена песен. Само нашата песен. Само нашата песен. Всички наоколо, според мен, знаят нашата песен и я обичат. Това е важно. Има Евровизия, ще има един победител. Вие можете ли да запеете миналогодишната песен, която спечели Евровизия? Днес сме в Норвегия, защото миналата година Норвегия спечели. Аз не си спомням нищо от тая песен. Спомням си едно момче с цигулка. Но нашата песен стигна до много сърца. И това е по-добър пиар, отколкото да стигнем до финала. Въпреки че Господ само знае колко много ми се искаше България тая вечер да е с развяти знамена. Ще кажа едно нещо, което ще го цензурите. Не, няма да го кажа. Християнското ми сърце не ми да кажа каму. Ще продължаваш ли да вярваш в това, че ангелите могат всичко? Ще продължавам да вярвам, че Господ знае най-доброто за мен лично. Че Господ знае най-доброто за България. Ще продължавам да вярвам в хората, които ме заобикалят и в хората, които са се доказали в своята вярност към каузите, не като икономически интереси, а като кауза, такава каквато трябва да бъде. Трябва да призная в момента, че според мене в определен смисъл тази година имахме пропуски в промотирането на песента ни. Но това е изцяло за мен и за моя екип, защото това не е грешка на България. Това е моя грешка. Благодаря ви за подкрепата. А аз ще продължавам да вярвам, че ангелите могат всичко. Вярвайте и вие, уважаеми зрители, защото когато и сърцата ни станат ангелски чисти, когато вярваме в победата на доброто, когато сме позитивни, когато изпращаме своята положителна енергия към всеки, който представя страната ни на всеки един висок международен форум, победата ще дойде. Победа за нас и за ангелите. Аз съм Драгомир Драганов. Благодаря ви, че бяхме заедно.